Вали гърми на Иван Рашков, пак му върви с най-мощните абертони. Вали гърми Иван маниака, пак му върви, на финала ще ви чака. Come on! Рак так така, так така, рак так така, Обертоне в играта. Иван Рашков е човека. Так така, рак так така, Обертоне в играта. Так така, так така, рак так така, Иван Рашков е човека. В Бегово. Вали гърди на Иван Рашков, пак му върви с абертона. Вали гърди Иван маниака, пак му върви, на финала ще ви чака. Come on! Рак так така, так така, рак так така, Обертоне в играта. Рак так така, так така, рак так така, Иван Рашков е човека. Так така, рак так така, Обертоне в играта. Рак так така, так така, рак так така, Иван Рашков е човека. В Бегово. Спрете да говорите за мен как доказвам и откъде взимам. Вие знаете името Обертон, 1 на милион. Всяка майка Иван Рашков Лералда. Няма как да ме стигнете с Обертонето. Шампиона на Бегаво, той е човек.